Добър ден на всички вълхълци, аз съм Телих Стоцкан Нет. Съжалявам, че отказах отново. И днес минаваме той оби. То е много кратко, само 30 чекпоинт. Не, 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 ще го мина, ще го мина. Какво справя? Това е много тъпо. Ето така се изкачваме. Много бързо. Това е твърде бързо. Бих казал аз поне. Не. Waffles. Това са waffles. Waffles, Павлс. Просто ще се изкачи. Както трябва. Хайде по-бързо, по-бързо, по-бързо. Седнах се на втори чекпоинт. Ще отида на четвърти. Поне да не съм много назад. Ух, щях да умра. Хайде, пети, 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 поне. Пети, пети, пети. Пети. Yes, way. Аз съм пети от втори. Нагоре. Ау. Пип. Какво му е трудното на това оби? Толкова е фасулско, масулско, сасулско. Ето. Това е със сушко. Ускушко. Бип. Седна. Не му обръщаме внимание. Само да не съм му помогна. Без малко да умра. Ами 13. Добре, да е 14. Айде. Толкова е лесно обито. Много е странно. Лофълси. Моите лофълси излязаха извън контрол. Чиличка. Те са моите бепчета. Уп, на кой чекпайнт съм? 17. Мисля да си го сетна и там долу. Който е? Нянг! Това беше много лесно. Ако искате, пак ще го мина, обаче без лафлос. Пата. Би. Сигурно ще ме питате в коментарите, защо просто не си го сетна на Уинър чекпоинта. Ми, на тъй за кеф. Така. Не, ще го мина от началото. Това защото малко поизмамих. И предния път направих така. Се опитам да запомня път. Насам. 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 О, минах го, минах го, минах го. Тролололо. La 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 la. Само да сте се качили. La la la. La la la. Довиждане. До нови срещи.
Okay, já não sei, perdi o outro. Dovi stane dono stresht. Nije pomog me hli. Super, ne so. To klip samo. I eto bih finiša. Gledajte njako da vi pomogne. Tu. Do tu ne se znaje koji će kvaše mi se mahne. I така мина го, това е най-краткият клип на света. На някой оби, защото пише Welcome to Super Fun Easy Оби. Това е. Още. Не ще ли бе? Гадост. Ох, и това беше всичко от мене за сега. Ще ме видите после папагалчетата и бай бай. О, сега ще изчакам 20 секунди, искам да е точно. Но, не, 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 чао!